Спринцовки, катетри, системи, игли и дори телесни тъкани са само част от опасните медицински отпадъци, на които се натъкват работниците в завода, където се преработват битовите отпадъци. Сред тях е и Диана Димитрова, която е силно обезпокоена. От началото на месец март-април бяхме назначени с заповед да провеждаме един такъв постоянен контрол на това, което идва като отпадък. Попадали сме на всичко. Хората са наистина притеснени и аз ги разбирам. Аз също съм притеснена. Хората имат семейства, те се прибират, те пазаруват в магазините, те се возят в градския транспорт и това е нещо, което е наистина опасно. Жалби до компетентните органи са били подавани многократно. От предприятието започват и проверка на фирмите, които докарват отпадъците от болниците. Предупредихме ги, те спряха да докарват на първо време да докарват тези отпадъци. Болниците потърсиха друга алтернатива през фирмите концесионери да ни докарват пак тези отпадъци. И там започнахме проверките. След това решиха, че могат директно с друг код да се отървават от него. И там продължихме проверките с съответните сигнали до всички институции. Тези, които сме ги констатирали, голяма част от тях отказахме да ги приемем. Издадох указания към господин Савов да спрем приемането на всякакъв замърсен отпадък, докато всички компетентни органи, сметоизвозващи фирми и болници не вземат нужните мерки, това нещо да не се случва. След запитване от наша страна, от столичната екоинспекция отговориха, че са предприети незабавни действия след постъпил сигнал на 6 ноември 2024 година от заместник кмета на столичната община. Нарушения са констатирани от най-голямата спешна болница у нас, на която са издадени 3 предписания за изпълнение. Към момента от Пирогов няма коментар.